Ела да кажеш добър ден, де. Добър, чакай. Добър ден! Здравейте! Това е Явор, а вие познавате съпругата му, която свири на арфа и с нея сме свирили двете. Явор снима, а пък и той свири и на флейта и на саксофона, ама предпочита с камерата май. Добре. Да започна с нещо класическо. Да влезем в атмосферата на арфата. Дебюси. Започнах да се занимавам с арфова терапия, може би 2011 и 2012 година, когато аз самата имах проблеми, здравословни неща и аз тогава се заинтересувах защо арфата е толкова лечебен инструмент и тя е използвана за лечебен инструмент в древен Египет, в древна Гърция, Орфей. Е свирил на предшественика на арфа, лирата. И е опиянявала животните около него. Защо арфата точно? Арфата е много специална с самия звук, който директно от струните и от корпуса, от дървото отива към слушащия. И влияе на човек, дори и човека да не слуша внимателно. Ще пееш ли? Ще би Готови ли сме? 3-4. Добре се чувствам, защото тя много увлекателно, всичко, което ни присъздава и във форма на музика и на филми, винаги ми е харесвал. Разтоварващо ми действа специално на мен, защото аз с музиката съм свързана от детските години и много разтоварващо, макар и в малък период от време да ми действа. Беше приятно. Картината е по-активна от звука, което е нормално за нас ни е интересно визията. Беше интересно. Мога да съпровождам самостоятелно, едва ли ще мога. И за гората. Да, тя е класика. Слушахме музика, Лидия свиреше на арфа.
Чувствахме се много добре. Те ни обещаха, че на есен ще дойдат при нас в България. Сесиите с Разград много се получават много емоционални и въпреки, че сме на километри един от друг, винаги има много хубава реакция от хората там. И аз винаги много се вълнувам. И като виждам как те все едно се събуждат, както са така унесени в техни си мисли, изведнъж се събуждат. Любимата песен на този, на онзи и един по един се включва. Може някой път да не е много така активно, но винаги е много... Виждам от началото на сесията до края на сесията, че има разлика в, ако искате, в позицията на тялото. Така от прегърбени към по-отворени, по-усмихнати. Идват някой път ми махат на камерата. И сме си станали като семейство. Те ме приемат някой от тях като внучка. Отначало бяхме резервирани към тази възможност, защото ни очаквахме, че самите потребители ще направят такава връзка, след като самата арфистка се появява основно онлайн. Те не бяха я виждали, нали, само един или два пъти седмично срещаха с нея, но в течение на времето, т.е. за много кратък период, някъде за около месец, тя изгради с тях едни неформални отношения, които са много популярни като отношение между внуци и между баби и дядовци. И това, което ни очуди и нас, че те започнаха да се интересуват от живота и започнаха да се интересуват. Това при дементните е много рядко срещано. Те обикновено губят афинитет към това как живее другия срещу тях. А за Лидия се интересуват с кого живее, кога ще се върне в България, нали, дали ще може да дойде. Получи се така едно оживяване. Това е много важно специално за потребителите с деменция, защото това ментално заболяване изисква точно емоционално така да бъде човек поощрен, за да може малко да се стопира. Ние знаем, че не можем да го излекуваме, но по този начин им даваме право на достоен живот и им даваме малкото късче щастие, което заслужават. Кой си пее още? И така, другия път какво ще се разбереме? Ще видим кога ще, защото аз започвам записи за някакви филми. Индийски филми, като гледате и като чуете арфа, аз съм. Да знаете. Едни неведови пътища, така се стекоха обстоятелствата, че в 2020 трябваше да направя определен брой сесии с различни домове или болници, за да си завърша моето образование като арфов терапевт. И се свързахме с фондация Състрадание Алцхаймер и започнахме сесиите с Разград. Това е вече 3 години с тях работим. Такова удовлетворение ти дава, че радваш, донасиш малко радост
на хора далече от... Аз съм далече от тях на толкова хиляди километри и сме свързани по някакъв начин.